Ленче, така ли те отиваме? Не го месвам, да умерам. Така. Не го месвам. На повече. Къде е това? Да, ще им кажа. Тама. Колко е? Колко е? Кило и 600. А се вангла ли? Да. Значи кило и 300. Да. Колко маргарин трябва сега? И кило и 600. Колко маргарин трябва да кажете? На 25 поста трябва. Значи на кило и 300, 25 пост. Ти спрашне. И това е 325 грама, 300 грама. Айде сега нарейте 300 грама. 300 грама. Значи на 2 месеца под това да се покрие Сиям за сутесенца и да се подмори малко. Така, какво трябва да ви бъде? За круасан, какво сега чужди, какво трябва, ако има там амбиция да кажем какво? От 300 грама? Да. От 300. Держи малко това като му не така. Браво. Ще сега 10 грама. Добре. И да додадеш може. Айде да додадеш. Айде да умерим. Само да бъдат ки това. Значи маргарина трябва да се открие да направи на консистенция и на температура над тестото. Да не е много външно, да не е много мек. Маргарина оттам ли взимаш какво? Да, и къде е само. Това е 2160. Дори там те са много. Не кажеш. Да, защиташ. Много трябва да напирна А фискално всеки ти те учеше. Да, много браво. Учеш 6-ката ли ти се водиш? Браво си. Сирена си. На 6-6-ката на клуба. На золото на Геро. Геро